И здравейте хора, днеска ще пускаме MTV и ще видим какво ще стане, дано да ви хареса клипа. Утре ще направим епизод, вейки чек ще пускам леко.
Хора, извинявам се, някой ми звъна и затова не можах да пусна Оме TV. Сега ще пусна. Много се извинявам, хора. От сърце се моля ви се, абонирайте за канала ми, нека да стигнем до 300 лайка. Днеска правим съботно Оме TV и утре в неделя в 10 часа пак ще снимаме за Оме TV и сега днеска пак ще снимаме. Някой ме звъна за един приятел на майка ми. И да, спокойно хора, ето пускам. Чакайте само кючек да пусна малко така за компанията. Хора, сега влизам и за нещо стана и обърках се. Нещо стана с музиката и нещо стана, бе. Сега ще се провери.
ден. Оле-ле-ле, няма спомени от сън. Сутрин, обед, вечер, гръм, някаква викаме отвън. Тази нощ ще има бум. Палава си ти, ще те воза аз всяките коли. Номерата ти, как обичам ги, обожавам ги. Палава си ти, пак ме гледат, слушат твоите очи. Какво намисли ми, Боже ти пази от нейните очи. Тя си жена, на колене пред мен, само за мен, и няма не. Съседите за мен викат много лоше. Заета ли си тази нощ? Искам да ти бъда гост. Само филм ще гледаме. Заклевам се, няма да се караме, няма да се биеме. Съседите ще будиме, мебели ще чупиме. Палава си ти, ще те воза аз всяките коли. Номерата ти, как обичам ги, обожавам ги. Палава си ти, пак ме гледат, слушат твоите очи. Какво намисли ми, Боже ти пази от нейните очи. Тя си жена, на колене пред мен, само за мен, и няма не. Оглеждам се за жертви, обикалям нощем. Съседите за мене викат много лоше. Палава си ти, ще те воза аз всяките коли. Номерата ти, как обичам ги, обожавам ги. Палава си ти, пак ме гледат, слушат твоите очи. Какво намисли ми, Боже ти пази от нейните очи. Хора, сега говорим още малко и приключваме с това и отивам да почивам. Чао!